Сега към друга международна тема, а именно ситуацията в Венецуела. Според единият от двамата вече президенти Мадуро, буквално се извършва държавен преврат. Виждаме много обтегната ситуация и ми се иска ние да поговорим защо в крайна сметка Венецуела е изправена пред изключително тежка икономическа криза. Хората протестират, тежка инфлация, празни магазини и наистина доста сериозни проблеми. И то при положение, че Венецуела през 50-те години е била четвърта най-богата страна в света. Това, между другото, е много наподобява на Аржентина. Страна, Венецуела вече конкретно за нея си говорим, с може би най-големите залежи на петрол. Богата страна на ресурси и в същото време най-грешните икономически политики, Влади, според мен, на едно място, като някакъв експеримент социален приложени. То не са ценови контроли, печатане, 50% инфлация годишно измери Стив Ханке, дори да е по-малко, то е нещо ужасяващо, обезценка на валутата, невероятна национализация, практически никакви чужди инвестиции. Довежда се ситуацията до такова безумие, че да има недостиг на петрол в една страна, която изобили от петрол. Да, виждаме, че през 70-те години президента Перес национализира петролната индустрия, от която, както и ти каза, идват основните приходи към страната. Също така, след идването на Уго Чавес става още по-сериозна атака към частната собственост и национализиране масово на страшно голяма част от частния сектор. И виждаме към днешна дата повече от 70% от хората в Венецуела страдат от много нисък стандарт на живот, липса на адекватни услуги в здравеопазване, в образование, което показва тежките проблеми на въведеният социалистически, може според някой комунистически режим в страната. Да, в мига, в който тръгне цената на петрола надолу, това, което е харчено като за социални програми и за разхищение на богатство, в един момент се оказва много скъпо. И дълговете са огромни, оттам следва икономическата мизерия. Това беше коментарно.